Здравейте, прекрасни! Тъй като на ден получавам доста запитвания как си поддържам дългата коса, тези два продукта ми трансформираха косата на клиенти Professional. Това е техния крем, това е термозащитата. Тези два продукта са 100% натурална грижа за нашата коса. В крема съдържащи продукти са хиалуронова киселина, колаген, ленено семе и масло от нар. Крема се нанася в краищата на косата и се нанася много малко количество. Сега ще ви покажа. Ето толкова ще стигне за моята коса. Крема ни предпазва от косопад и ни подпомага растежа на нашата коса. Ето така. Много малко количество, защото ако сложим много количество, косата ни ще се утежни. Термозащитата ни предпазва винаги. Аз винаги съм нанасяла термозащита на косата ми, независимо под формата на крем или течна разфасовка. Тя ни предпазва от сушуара и пресата, което е чудесно. И, приятели, това е крайният резултат. Тези два продукта на клиенти Professional няма да ги заменя.